Си известен е факта, че България е родила пророци като Ванга, Слава Севрюкова, Дядо Влачо и редица други феномени. Интересен е въпрос обаче дали след освобождението на България от турско робство, български държавници и политици са имали пророчески прозрения. Отговор на този въпрос в това предаване на епохата на Водолея дава писателят Христо Нанев. Стефан Стамбулов е бележит български държавник, революционер, журналист и поет. Апостол на вътрешната революционна организация през 1875 и 1876 година. Той участва в подготовката на Старозагорското и Априлското въстание. След освобождението се издига в средите на либералната партия в княжество България. След преврата от 1886 година оглавява регенството, което потушава размериците в страната с цената на дълготраен разрив на отношенията с Русия. През 1887 година е назначен за министър-председател и се задържа на власт до 1894 година. Основава и ръководи Народно-либералната партия до смъртта си. Стамбулов е сред най-дълго управлявалите български премиери, за който писателят Христо Нанев казва, че предвижда края на своята съдба. Ние направихме една поредица от предавания за Любомир Лулчев. И точно тук е интересно мястото на Любомир Лулчев в разкриването на пророческите способности на един друг голям български политик, Стефан Стамбулов. Интересното е, че Стамбулов знае своята съдба и дори предвижда края си. И това е документирано, съхранено в едно негово писмо до царя, до цар Фердинанд, още е княз Фердинанд, при което той изпраща и копия до дипломатическите посланници у нас от това писмо, в което описва как ще бъде убит в центъра на София. Че трима души ще го убият. И казва, запрещавам писмото да се отваря до моята смърт. И когато наистина е след атентата на срещу Стефан Стамбулов в 1895 година, ако не бъркам, отварят писмата, съвпадението е учудващо точно с това, което се е случило в реалността. Едно предсказание. Това прозрение. Как се случва това прозрение в главата на Стефан Стамбулов? Понякога политиците, когато се докоснат до хора с проведенчески способности, това може да промени техния живот или дори понякога да ги направи политици. Нещо подобно става и с Стамбулов. И когато казвам, когато политиците се докоснат до хора с такива способности, и как това променя съдбата на самите политици. Елементарните примери са цар Борис, до него е Любомир Лълчев, просперитета на българската държава. Тодор Живко, до него е Ванга, знаем как се развива България през онзи период. И съответно отново се връщаме Стефан Стамбулов. Още като хъш в чужбина, той има една изключително фрапираща среща с една циганка, която се наема да му огледа. Срещата е на някаква улица, бедна циганка, която го спира и казва, искам да ти предскажа бъдещето. И казва, ти ще станеш голям човек. Ти ще израснеш много, но тебе ще ти убият. Е, обикновено така омайва циганките. Да, обаче, но тебе ще ти убият. Това вече излиза извън щампата, извън матрицата на магията, с която ще вържи за ушите слушателя и той ще и даде повече пари. Това е антипредсказание. Предсказателите избягват да говорят за смъртта, това е общо правило. Но тая циганка му предсказва края. И Стамбулов пише в едно от своите ранни стихотворения: Аз знам, че ще загина беден, неизвестен. Всъщност той така си е мислил, че се загине беден, неизвестен, обаче не става така. Предсказанието, че той ще заеме важна позиция, че след време ще управлява, остава в неговия ум. И вероятно изиграва някаква роля през по-късния период от живота на Стефан Стамбулов. Една блестяща кариера. Дясната ръка на Христо Ботев. Това е Стамбулов. Двамата знаем, издават книга песни и стихотворения от Ботева и Стамбулова.
значително по-млад от Ботев, но ентусиазиран поет като него, сподвижник на Левски, наследник, легитимен наследник на Левски, това е Стефан Стамболов. Изключително успешна роля в тези въстания, които са естествено разбити, двете въстания, но са провокирани благодарение на Стефан Стамболов. Старозагорското въстание, Априлското въстание. Първи апостол на първи революционен Търновски комитет. Първи, той върви. Ти ще бъдеш първи, ти ще поведеш държавата. И така Ботев умира на 28 години, Левски на 36 години, или бъркам, или 34. Левски. На 34. 37-73. 37 години. Левски на 37 години си отива. Стамболов много млад. Изключително млад. Си отива от тая земя на 42 години, което е уникално. Сякаш върви една поредица на хъшовете, на революционерите, които дали преди освобождението или след това слагат, те сложили главата си на дръвника за народната свобода и смъртта ги спохожда твърде рано. Твърде рано Стамболов влиза в Народното събрание. Ботев, казахме, на 28 години убит, Стамболов на 28 години е в Народното събрание. На 30 години той става председател на Народното събрание. Най-младия премиер, и малко след това е премиер-министър на най-младата държава по това време в Европа, който я повежда блестящо напред България. Такъв не бивал възход, който България достига или поне започва да догонва устремно водещите европейски държави. Но всичко това Стамболов го постига с много здрава ръка, с диктаторство, това за което го упрекват. И освен това, това му коства много, много врагове. Изключително много врагове. И първия враг става царя. Княза по това време. Цар, княз Фердинанд. Любопитното е, че Стамболов вкарва Фердинанд на българския престол и го вкарва в България. Тук е много интересно, защото на Фердинанд му е било запретено, забранено, да напуска границите на Австро-Унгарската империя, затънал в дългове душията, в особено големи размери, хазарт, хазартна личност, милиони дължи и не бива да бяга от тази страна. Стамболов го вкарва, ползвайки своя авторитет, за него се знае и се говори и пише в Европа, на премьер-министър на България, го вкарва във влака, като гарантира за него. И има една версия, че дори го скрива в туалетната на влака, ама това е друга тема. И така влиза Фердинанд в България. Стамболов му прокарва пътя на Фердинанд към българския народ, защото той не познава българските нрави, грубите балкански нрави. И постепенно го стабилизира на короната, стабилизира положението и короната му. Докато става неудобен до такава степен, че той трябва да бъде унищожен, тъй като засенчва светилото на онази епоха, княз Фердинанд. И тук се явява пророческо прозрение. И тук се явява едно пророческо прозрение, но то идва малко по-късно, защото тогава при един скандал с Фердинанд нарича Стамболов гамен. Той не може да понесе това, премьер-министъра гамен. И хъшовското в него сработва, за четвърти път се подава оставката, като по този начин заплашва Фердинанд, че няма да може без него. Фердинанд приема оставката, той е подготвил негов заместник. И изведнъж Стамболов се оказва неудобен. Отнемат му личната охрана и той чака, допуска, че може би сега го чака и най-лошото. Сега тук е много интересно, че когато се решава Стамболов да бъде свален от власт, и се гласува, нали, и принава през Народното събрание, княза казва, излез през задния вход на Народното събрание. Стамболов, който има вярата и самочувствието, че е воювал за България в две въстания, че е работил за свободата на България, отказва да излезе през задния вход, излиза през
през централния вход и това му коства един много добре прицелен камък в главата му. И му разкървяват главата още тогава и явно се задава нещо страшно за него. Смъртта. Смъртта. Стамболов е болен от диабет, който не се лекува до тогава в България. Неговите приятели молят настойчиво княза да му бъде издействано, да излезе в чужбина, за да се лекува. Князът не само му отнема личната охрана, но и отказва да му съдейства за неговото лечение. А и Стамболов отказва да излезе по други пътища от България, защото той казва: аз съм воювал за тази страна, ако трябва аз ще умра с нея. И тогава е едно негово посещение при един оракул по това време. Тогава Стефан Стамболов посещава един ясновидец, живеещ между Княжево и Драгалевци. Той се е казал Бай Васил и се е говорело за него, че безпогрешно познава съдбата на хората. Стамболов отива при него, среща се и ясновидеца го познава. И се разтреперват и казва: аз знам кой си ти, ти си българския премиер-министър. Да, казва Стамболов, искам да ми гледаш. Ами ако трябва да ти кажа нещо лошо, може, не смея. Стамболов казва: интересува ме смъртта ми. Как ще настъпи тази смърт? И тогава този ясновидец е отгатвал съдбата чрез восъколеене. Той вижда на восък как в центъра на София трима души ще екзекутират и дори успява да предвиди времето. Казва: от 3 до 6 месеца виждам, че ти ще бъдеш убит от центъра на София, виждам ятаганите над тебе, както и става, него го съсичат с ятагани. Стамболов се връща, дава му 10 златни Наполеона за лошата вест. Предсказанието съвпада с предсказанието на циганката, да се върнем. Ти ще напреднеш много, ще управляваш държава, но теб ще те убият в тая държава. И отново предсказание за смърт в центъра на столицата. И така тогава Стамболов пише своето писмо, прословото писмо до княза и до дипломатическите мисии, където предвижда смъртта си. Това не се знае дълго време. И когато аз събирах материалите за Любомир Лулчев, се натъкнах, че в един вестник Любомир Лулчев публикува тази среща на Стефан Стамболов с въпросния ясновидец. И благодарение на тази публикация става известно откъде Стефан Стамболов е научил за своя преждевременен край. Пак един ясновидец, който помага да стане известна истината за един друг ясновидец, предсказал края на премиер-министъра на България Стамболов. Да погледнем от друга посока. Това предсказание не отключва ли събитията да се случат? И могло ли това предсказание да бъде избегнато? И съответно, ако ясновидецът е вкарал нотка на позитивизъм, дали всъщност ще се отключи това фатално събитие за Стефан Стамболов? Няма как да се избегне, защото ясновидеца може да предвиди събитията, но той не може да ги направлява. Не се дава тази сила на хора с проведенчески способности. Не могат да отклонят съдбата. Могат да видят и да почувстват и да усетят на къде насочва нейния пръст, но този пръст не могат да го отклонят по никакъв начин. Така че едно събитие, което се извършва с целият трагизъм и ужас в центъра на София, Стефан Стамболов е убит от трима джелати, съсечен, едното му око изтича, ръцете му са почти срязани, висят на кожата, съпругата му съхранява тези ръце в стъклиница. Стамболов казва: аз знаех, че винаги съм знаел, че това ще бъде моят ангел в живота, жена му, Полексини Стамболова, и заклева децата си на смъртния одър да не участват никога в политиката, и те се съобразяват с това. Има още една версия. Тая версия е публикувана от Свобода Бъчварова, че не в Княжево е било, тя не знае за Княжево, но тя публикува, че в Бояна е имало някакъв ясновидец и при него е ходил Стамболов.
Виждате как витаят покрай феномените, покрай събитията, едни шлейфове от легенди, които са неизбежни, защото самия процес на предвиждане на бъдещето, на неговата експонация и реализирането му, един много магичен процес и естествено ще има и различни версии за всичко това. Но интересното как Любомир Вълчев, тайния съветник на цар Борис III, който спасява от царя, разкрива и кой стига до съдбата на Стефан Стамболов, нещо, което не се знаеше и доскоро, и все още май не се знае, защото тая информация е потулена някъде из старите вестници. Свободата и просперитета се гарантират от свободни хора с проспериращ дух. Иначе те не биха воювали на живот и смърт за свободата на България, каквито са били големите български водачи на духа Левски, Ботев и Стамболов, преди началото на епохата на Водолея.